естетичният дерматолог доктор Ана Пейкова си говорим за бързото и лесно влизане във форма за лятото. Сега ще разберем как можем да топим мазнини и да се отървем от така коварния целулит. Няма много време, но ще успеем ли с процедури да се справим до месец август, да речем? Ами ако сме упорити, за 1-2 месеца 40 дни са необходими, за да може наистина да се постигне един добър резултат, специално за целулита. Целулит е едно явление, което всички знаем, това е масна тъкан. Освен нея обаче имаме масните клетки са вкопчени в една мрежа от съединителна тъкан, в която кръвоносните съдове не функционират правилно. Там се задържат токсини, там се задържат течности и затова и слаби хора имат целулит. Той е по-често срещан при жените. Тук има и хормонална вече хормонален фактор, който оказва влияние за целулита. И за целулита най-доброто нещо това е радиочестотата. Процедурите с радиочестота и с инфрачервени лъчи имат FDA сертификат. Това е Американската асоциация за храни и лекарства, която след многобройни изследвания след като е дала сертификат на лекарство или на процедура, това означава, че наистина ефективността е на 100% гарантирана. Как работи радиочестотата? Радиочестотата разтича масната клетка, буквално за разлика от криолиполизата, която я замразява, тук пък я изпържва. Радиочестотата работи на обратен принцип. Там температурата в подкожната мазна се покачва до 42 градуса и буквално мазнината се разтича се една сланина на тиган. Поставяте, може да си представите. След което вече посредством вакуума и посредством усилване на кръвообращението мазнината се отделя от организма. Естествено, необходимо е да се направят няколко процедури. Тук при мощните апарати е необходима само една процедура в седмицата. Естествено, те трябва да са поне 8 на брой и затова казвам, че за около 40 дни ние можем да си изгладиме кожата. Освен това, радиочестотата има и стягащо действие, за разлика от криолиполизата, където само премахваме масната тъкан. Тук вече стягаме и повишаваме качеството на кожата, т.е. тези еластични влакна, които поддържат кожата стегната, те се стягат и кожата изглежда доста по-добре. Нали? Тази радиочестотна процедура може да се комбинира с криолиполизата, вече при специфични случаи. Затова казвам, че е много добре е правилната преценка, коя процедура да се направи, как да се комбинират процедурите, кинезитерапевта дали е достатъчно подготвен, защото в крайна сметка си има тънкости в професията. С какви други процедури се комбинира радиочестотата за максимално добър ефект предвид наближаващите летни дни? Да, има резон да се комбинира с липомасажа. Липомасаж е една добре известна технология в България. Тя е абсолютно безвредна. Може да се прилага и при бременни жени до 6-тия месец. Тя е насочена към дренажа при целулита, защото, както казах, при целулита имаме един застой на течности и радиочестотата разтапя мазнината, докато липомасажа дренира, усилва кръвообращението и способства за нейното отделяне. Колкото е по-щадяща една технология, толкова повече процедури трябва да се направят. Тоест, ако трябва да ги степенувам с един антицелулитен масаж, ние постигаме резултати, ако го правиме буквално всеки ден. Докато с липомасажа това може да се прави 2 или 3 пъти седмично. При липомасажа също имаме много добра технология, т.е. щадяща за кожата. Поставя се едно специално трико, което е като чуропогашник и върху него се работи. Т.е. кожата не се уврежда от гледна точка на бемки, образования, разширени вени. Така че наистина технологиите са много напреднали.
Когато си говорим за целулит, винаги ми е била много любопитна темата с тези кремове за домашна употреба. Имат ли ефект? Въобще да си харчим ли парите за тях или по-скоро да се обърнем към специалист и да работим с апаратура? Кремовете си имат своето място, естествено, в борбата за целулита. Те са специализираните кремове и добрите кремове имат специални съставки, които проникват в повърхностния слой, но знаете, че кожата си има едно съпротивление и тя не позволява на всичко, което се нанася върху нея, да влиза в дълбочина. Но естествено, в едно допълнение крема също си има своето място и не трябва да бъде подминаван. Най-добра е комбинацията от отделните процедури, т.е. всеки индивид трябва да се разглежда отделно, индивидуално, защото много е важна възрастта на човек, който е решил да прави нещо. Много е важен хранителния режим, здравословното състояние, двигателния режим също. И затова казвам, че дори носенето на тесни дрехи е противопоказано при целулит. И така кръстосването на краката също. Веднага ги разкръстосвам. Да, защото ние спираме кръвообращението. Има много неща, които могат да се кажат и човек, ако ги спазва, наистина може да поддържа тялото и кожата си в едно добро състояние. Въпреки всичко, за да стигнем до тези процедури, трябва малко да сме лимитирали храната, да сме се подложили на някакъв режим. Хора, които обаче са свалили много килограми и кожата е увиснала, какво могат да направят? Изчезнал е целулит, изчезнала е мазнината, обаче в един момент се оказва, че кожата това издава. са едни доста трудни за третиране пациенти, защото кожата се свива толкова бързо, колкото, т.е. ако вие сте надавали килограми за една година, може би 6-7 месеца ще са необходими, за да може тази кожа след отслабване да се прибере обратно, защото все пак това е жива тъкан. Тя не може толкова бързо да се стегне. Радиочестотата с инфрачервените лъчи върши подходяща, много добра работа, защото тя стяга, топлината стяга еластичните влакна и затова е препоръчително човек, ако реши да отслабва, да не го прави рязко. По-добре е да бъдем умерени някъде така по златната среда, да поддържаме. Тоест, когато видим, че качиме 1-2 килограма, да се ограничаваме, за да може след това по-бързо да влеземе във форма. И за да затворим кръга, разбрахме двигателна активност, макар че има алтернатива с тези вибриращи платформи. След това всички процедури, хранителния режим разбрахме и водата знам, че е изключително важна. Защо трябва да пием вода, когато отслабваме, когато пием мазнини, когато се борим с целулита? Общо взето малко се хиперболизира действието на водата, т.е. организма е много висок процент съдържа вода, но все пак не трябва да претоварваме организма, така че аз нямам такова правило 2 литра, 3 литра вода на ден. Общо взето организма сам ни показва трябва ли да се пие вода или не. Водата е необходима, за да може да изхвърля токсините и да изхвърля тези продукти, които са разградени вследствие на двигателния, на хранителния, вследствие на процедури. И затова е необходимо поне литър, литър и половина, но все пак всеки трябва да слуша организма си. Да, има хора, които не ожадняват до такава степен, нямат навик. Аз познавам такива хора, нямат навик да пият вода, че се оказва, че и под половин литър на ден е консумацията. Има на организма една съвършенна система и той намира начин да регулира всички процеси в клетките. Добре, доктор Пейкова, аз много благодаря за днешната И аз благодаря. Сега продължаваме с още любопитни теми. Вижте и какви са те до 18 часа. В предаването остава да видите как да учим и насърчаваме децата си на добро отношение към животните, защо възпитанието на хуманност към любимците е отличен старт за създаването на добродетели. Психотерапевтът Димитрина Митрева в минутите за психологическа консултация.
Какво ново предстои в третото издание на модерното световно предизвикателство Legion Run? Носителката на десетки титли за изваяно тяло и писателка на книги за здравословно хранене Биляна Йотовска и мениджърът Ивайло Матев гостуват в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16:30 и 18 часа.